мън такова, песента къде е направи, ти не мога да отидеш на участие, да почнеш да такова. Може да магазина да си вземе нещо на участие. Аз съм не 8 месеца съм го ял този хуй, брат, изкривих се в хода, добре, че вкарах круши, виках хора като тебе, постоянно правих, побърках се, мене не искаха да ме пускат, брат. Ти до вратата ли беше или можеш да ходиш додолу? Не, никакъв случай додолу, гривната пищи и аз слези да видиш апаратурата как почва да вие, да пищи на умрел система. Слези на 14 етаж и после трябва да се върнеш с пръстов отпечатък да сканираш. Все едно си се прибрал. Да видиш, трябва да си много бърз обаче, Стояне. Слизаш до 14-я, машината пищи, качваш се горе и сканираш пръстови отпечатък. Иначе тия копелета идват за 3 минути. Никъде няма слизане, те само това чакат. Това чакат, това ти казвам, аз не смеех, братле, въобще. Иска да ме побърка. Звънат ми по нощите да ме проверяват пак, там ли съм, не съм ли, викам машината, нали показа, викам, това вече е психически тормоз. Викам, тук съм, не съм си отрезал крака и да съм излезнал некъде. Сеш се, брата. Уния ми звънат, там ли си, ходи, натисни това на машината, чак ме караха, Стояне. Натисни това, натисни на това. Викам, бе, бате, това е тормоз. Машината... Знаеш кой че е тук да блокирам и педеращите. Аз не им обръщам внимание, заклявам се, като си говоря с тебе, брат Гирам. Не, тук където пишат за теб някакви глупости, да знаят, че ще ги блокирам. Блокирам ги тия помии, разбираш се, но един-два лайка. То... Да. Блокирам, да. Блокирай. Те пълне знака с него. 2 копчета и те са чао. Те псета. Те много се научиха, че не блокирам, аз ще ги блокирам всичките. Какво си мисля, че не трябва? Не, много ясно, че не ти трябва да Стояне. Тебе първо парите не са ти дошли от TikTok, братле. Достатъчно си кадърен, братле, да мога да си изкарваш. Така че ми е пределно ясно, брат. Брат, TikTok никой ще чакам на него, ти отиш на надупе, ще накара да седим надупени за пари. Ти не му пуши цигари, не му кажеш той, не му кажеш, но и то стана направо, само изкажеш, че си рестичан. Бати, изрази. Абсолютно трябва да седиш. Трябва да седиш мирно и тихо, Днеска се пускам с някакъв американец, Стояне. И оня ми вика, как си това, но аз викам, добре съм, викам, и отдолу викам съм добре, викам, май полус, нещо там му казах, на английски, Роберто, здравей. И то чак, направо ме махна. Няма, вика, да говориш така, вика, че рестрикции. Тия като ме гледат рестрикции на руските, такова направо изчезнат признаци. Нали? Пазят се много, направо не знам, брат. Тебе пъти се кефат руснаците, бе. Нали, гледам. Я ги знам, има някакви... Чакай, има много тролове тук, някакви спеделци. Дето... че ги изпоблокирам. Много влезнаха, бе, виж ги тия баси, майките, клезе. Слушай, това е организирано, то не е така. Аз не го вярвам, че има такива групи, де толкова бързо стават, качват левела и влизат такова. Не е те, не научим се. Да. Пишат някакви глупости, беришата подканва младите да пиете, да такова. Аз не съм видял да пия алкохол, беришата. Никога, бе, брат. Аз заклевам се, само това не се научи. Заклевам се, други неща може, ама алкохол не, брат. Това е така и не го такова. Нищо, нека си пишат, брата. Нека те пишат. Мерси, Василе. Бах ти водите хора, заклевам се. Да отидем една седмица там на Бургас, братле, и да идвам да те тренирам, без да правим влогове, без нищо. Другата седмица мислим да дойдем, братле, и да те вкарам. Мярката вече има дело. Дело за мярка, на което дело има много те ще направят всичко възможно, ще попълят на масове вече. Вече знаеш, човек ще знам какъв им е плана. Искат да ми дадат наградите и тогава да ме пуснат. Да знаеш, че съм усъден. Да. Виж да го доложат и как там, не знам.
Не иска да ме държат арест, това арест от никъде няма се изяви. После просто да питам да. Колко време стана? Един месец има ли, не? Повече. Месец. Месеци. И на чуж гръб, защото яги са малко, брат, с тебе е такова, за мен мина бързо, братле. Няма проблеми, на всяка ще оправиш нещата. Къде ще ти се води делото? Там къде е Пазарджик? Държи Галунския триъгълник. И какво сега трябва да екстрадират от там, Демек с патрул да те вземат? Филма. И гледат адвоката предявява. Какво бе адвоката, какво? Доволен ли си от него? Какво ще кажеш? Доволен съм се, който иде, човека се опитва да прави каквото може. Поне той застава. Нали, до всякакъде. Другите Не знам за какво ти говоря. Добър адвокат е значи да се има с прокурора и с съдята. Не е добър адвокат на... Тук в тази ситуация няма как да се има, защото те са инструктирани. Не може да се има. Да бе, от високо са поинструктирани. Ония там, да. Бе. Казвам това. Няма да вземат пари от никой, ясно ми е, да. Това копие ли трябва да вземе ключик, да се казва. Няма да се вземе тук пари от никъде, да, защото го направиха много публично. Първи брат, те са наговорили съдник да слушат 35 минути глупости, 95% на него говори, че бъдеш прокурора. Почти си 2 часа ще прави, че не следи направо задържали. Всичко е чияло изобщо. Да, това като ми вика да вземем решение, съвещания, да дигнем такова, ония си дигат папките, она го пита да ходим да кафе, да ядеме нещо. Мъжи си викат, Стояне, мене ми е ясно. Она му вика след работа да ходим нещо да вземем. Имаше лета 2 кръци, чакаха се да гледа, че на 3 години. Другия на лежалното му остана 1 месец. Но в това съда там. Има някои хора, знаеш как се радват на някакви присъди, Стояне, само и само да не са в шибания арест, да ходят у затвора и чакат с нетърпение. Айде, нямам търпение такова. Един си спомням преди 3 години, като бех, Стояне, му даваха 5 години, братле, аз направо лъжа ми стана. И му викам, добре, бе, брат, как? Вика, какво е сега? Вика, ще минат, викаш такова. Викам, бе, брат, как ще минат, как такова? Откъде вадиш тази психика, бе? Викам, копеле, ти си от аз 20 дена се побърках, кемето ще изкърта решетките, викам там. Уния момчетата ги наприх да козируват там, да са ми слуги. Аз съм бил свидетел на някакви кръци, да, 3-4 години. Сега ще мине, днеска утре. Той ще изпутал. Не, има хора с много такава психика, братле, аз направо не знам как си прежават 5 години от живота, е така съвсем спокойно. Има много превъртели копели да чуят. Има Стояне, има верно, има, не им дреме, има. За мен това е много. Ама и за мен, бе, къде да лежим, живота си минава, бе, Стояне. Кой ще ми ги върне тия 8 месеца, бе, брат? Изгних, бе, луд. Вътре съм се нагледал на всякакви работи, умират обвинени, всеки си брат, подписки да излязат по обвинение. В смисъл, всякакви неща се случват, да ти си вътре. Няма такова наказание, което ти знаеш, си прецакан. Абе, живота си върви без тебе, това е. Теб там няма, брат, даже си... Няма. Там няма и телефони, няма как да пускаш лайфове. В смисъл пак може да е в затвора, но някой ще нареди. Тебе по-особено точно на 3-я ден сте наредили. Точно не е окей. Ще вземеш и вътрешна карцер и ще лежиш. Особено да влизаш за някакви глупости. Не е окей. Въобще не е, Стояне, точно за това направо е смешно, направо е срамота. Направо не искам и да го коментирам, че си карал по магистралата с гумена пушка, братле. И че си се държал агресивно с полицаите. Леле, голема работа. Има видеото, няма агресия. Неуважително, аз по агресивно. Неуважителното е, те идват почва да ми крещят.
Чак паратете да виждам и ти му викаш, виждаш ги, бе. Ама аз ти гледам очите очуден и ти чак си гледаш ръцете. Абе, ето ги, бе, вика. Виждаш ги. Слушай, не се гледа си, ама ще ми е жена. Тя не е добре младата, бъдеш. Бавно излезни от автомобила. Бе. Абе, добре, бе. Абе, излизам, бе, не виждаш ли? Не са болни. Той крещи, му обясняваш, че ръцете на болна. Филмирани, бе, Стояне, нали? Това ти казвам, много филми са гледали.